Здравейте! Днес ще разгледам един често срещан проблем при тези касаеци. И ако не сте тук вече от заглавието, предполагам по тези неща ще разберете за какво говорим. Стъклоподигача се счупи. Нали, като за начало трябва да свалим кората, за да стигнем до самия механизъм. И след това ще продължим нататък. Като за начало трябва да махнем тази пластмаса, за да стигнем до крепежите отдолу. За целта ползваме китайски инструмент. Ползваме друг път, тъй като начупен. Трябва да е тъничък. Караме не от началото, защото винаги по ръбовете е много трудно. Тук, където може да отдаде пластмасата, караме. Ето и започна. И приплъзваме нагоре. Ще кажа пак. Така. Става въпрос точно за Torx 30. Надявам, че тая има малко магнит. Точно така. Ето и двата торкса. Отделяме си ги тях. Като не съм сигурен на 100% дали се замахали. Но, както гледам, може би ще се наложи. Затова ето едната. Даже ми изпадна и гумичката, вътре има гумичка. Отделяме си ги. И ето тази. Доколкото виждаме някаква щипчица, която прищипва една част за втора. Тама съм ги изкарал. Ето. Да, най-вероятно втори път тия неща няма да останат като нови. Но за момента все още няма нещо чупено. Това трябва да се махне, защото отзад, не знам дали се вижда добре, се хваща кората за самата метална. Следващите стъпки, които са вече, започваме да открехваме самата кора, като на напипване, при мен, е тук отдолу, има като да си пъхнеш ръката. Не знам дали е нещо за отворняване или просто за тази цел, но караме ръка и пробваме. Никъде не набавя в другите някакви крепежи към вратата. Значи би трябвало да се останаме. Да. Значи ето горе има щипка, която ще е малко трудно. Аха, моя грешка. Значи трябваше да започнем от тук. Малко се получи, разгубих копчета. После ще го правя. Така.
кача копчето преди това. Мисля, че махнем всички щипи. Сега би трябвало нагоре. Е това, да излезне нагоре, защото влизате в самия прозорец. Уф. Доста подхвърлях. Сега ще прегледаме има ли достатъчно щупени щипки. Или не. Така. От тук в момента, понеже копчето го разглобих, най-вероятно по грешния начин, може би трябваше да го издърпам пълно нагоре. Така, остава да изключим щялката. Варим кабела, варим буксата. Така, щелката. Кората вече е готова. Така, ето една щита. Тази щипка е заминала. Това още една заминала. И май с това сме приключили. Тук едната седи на вратата. Ами една-две щипки не е много зле. Като реално щипките се продават, могат да се заменят. И това са другите щипки, тия вече се отварят. В смисъл тях по-скоро са водачи. Еми, с кората сме готови за сега. Също прече. Обаче ми трябва още малко да открехна, за да видя какво е положението. Нека погледнем. Така, сега ще включим фенера. Да. Трудно е да влезнем, но ето тази пластмаса и ето тук нова пластмаса. Значи горе е щипка. Добре, е тук. От тази и от вътрешната страна трябва да се прехвани, колкото виждам. Да. И в другия край предполагаме същото. Значи, доколкото виждам, от горния край трябва да я прищипим, за да излезне. Нека видим сега дали ще се справим от първия път. Само да пробвам да намести телефона пак. Пробвам с такива помощници. Да. Само я стиснах така и от горния край поизлезна. И ето излезнахме. Сега само ще трябва да стигнем до... В крайна сметка има и по-лесен вариант, който открих накрая. С инструмента. Вкарваме и хем, ето в този момент натискаме щипката и ето изваждаме. Сега да ви покажа отблизко за какво става въпрос. Ето е това щипката, просто е тук трябва да се натисне и излиза, като това се защипва е така. Така, следва тук един болт, който минава през стъклото и държи самото стъкло, също с Torx 30. И като повдигнем стъклото. Да мине повдигача нагоре. И има същия болт и от другата страна. Ето тук. Като след като го освободим този болт, стъклото ще стане свободно. Трябва да го предрежете, за да не падне и да остане без стъкло. На теория. Го знам, на практика ще видим какво ще стане. Така, вероятно ще трябва да пробваме да извадим и стъклото. Отгоре сега, като го освободим. Ето го болта, както казах. То по-скоро видя спрямо резбата. И вече стъклото ни е свободно. Механизъм на стъклото се освободи. А то всъщност така. По-скоро ще го посуча. Не знам дали се вижда. Посуха го така стъклото
и все пак ще върна от тези приспособления, за да го затисна и да не стане хал. Дори единия картон ще го сложа и тука, да влезне навътре. Защото наистина няма смисъл да говоря цялото тако, обаче на кантар да падне. И другата хартия ще се структура ето тук. Просто набирам да заклина прозореца, да не стане да се сува и да му се е мая едва ли не. Казах, едното ще го навия, понеже картона здрав, ще го навия да го вкараме и така, евентуално, ако нещо ти изпусне, това да опре тук стъклото да не... Всъщност. Да, всъщност иска тук да вкараме, за да може да натиснем щипката да освободи. Аз направих следното е така. Така, вече махнахме такова. Сега тук с ключ 10 виждам 2 болта, виждам. 1-2. Така. Сега ще видим дали е 10. Така. Десятка е с дълъг камък. Гайка. И втората гайка 10. Най-вероятно не го виждам, но усещам, че и горе има някакво придържане на механизъм. Изолацията. Зад нея има още една гайка. И сега дойде да ми пуши тук. Thank you.
fucking resist this fucking shit. Така, гайката беше паднала, тук някъде се беше наместила. И гимнастика е следната с пръста. Хоп, притиках и до тази дупка и тук сме вигната отверка и извадих. Сега ще се застраховам с парче стереопор. EPS. От един хладилник. Ще го сложа и тука. Ако се получи някакво падане на стъклото в даден момент и ако това и това не помогне, евентуално да падне на него. И това е за сега. Влизаме навътре. Трябва да работя тук на полеви условия. И да видим какво ще стане с този щит и ремонтния комплект. Така, сега на теория трябва да разгубим тази щитня и да видим къде е конкретно проблема. Не полагам къде, но ще го видим за начало от резервния комплект. Трябва да направим визуално сравнение дали частта е същата, защото има леви и десни. Така ми изглежда добре, защото ако ще се връща, по-добре да е в този вид, да не е допарен. Така, след това. Най-често се чупя и тащите. Тя се маха последния начин. Само ще трябва да го издърпаме насам, за да може да го наклоним повече. И ето това. Самото махане. Така, сега да видим, да, точно така, ето, как изглежда, тук минава едното жило, тук минава другото жило и точно е тази част, която трябва да придържа жилото, ето, тук липсва, това е скрушено. Така, сега трябва да заменим тази щитня с другата щитня от комплект. Ставяме на страни. Нарочно сложих ръкавици, защото тук ще става шит, шит, много шит. Всичко от всякъде мъдъфъка. Така, за целта ще си взема малко салфетчици да позабърсвам, ако не инструментите не си прецакам. Така, значи тук е мотора, който при мен е здрав. Също е вариантът да се прецака с едно мотор, но при мен е здрав. Понеже при самото щупване тръгнах да вдигам прозореца, чу се едно щракване и до там прозореца стана леко в вестибулност. Така че знам, че мотора върти, тук нямам проблем, затова съм си поръчал този ремонтен комплект. Има и още един по-голям ремонтен комплект, който предполагаме с тия железа и такова, и най-големия ремонтен комплект е цялото. Цялата шиня. Ами нека пак с торт 30. Да започваме, само че да не се мъча. Взел съм си трещотката. Разхлабвам. Един. Втория. И трети болт. Така, както казах, един. Окей. Кео. Ще трябва още подложки. Ще направим мазаляк. Така. Това в случая не ми трябва. Така, значи по принцип можеше да мина и без да сменям жилата. Обаче, понеже съм твърд и упорит, искам да кажа глупав и упорит или нещо такова, се вижда, че пробвах да навивам, развивам и не че има някакво прекъсване. Сега ще преценя като видя другите жила да не са някакви прекъсване. Ето тук има малко.
Окей. Та така, размотаваме си жилата. Ей, тази щетня държи жилата. Като гледам, ще си ползвам моите жила. В смисъл оригиналните жила, защото това е някакво автормаркет и по-би заложен на оригиналните. Така, преглеждаме тази втулка. Вижда се здрава от всякъде, малко иска почистване. Не е голям проблем. Така. Тук запечатките също са добре. Еми, нека да отворим ремонтния комплект, от който най-вероятно ще ползваме само тази шня, която оригинално е метална. Ето. Оригиналната е метална. Тук е изцяло пластмасова. Но реално няма да стане иначе. А пък и винаги търсим по-евтиния вариант. Това най-вероятно оригинално ще да е нещо от сорта на 100 лева, докато този комплект е около 25-30 лева. Вече времето ще покажем. Така, сега. Нека видим все пак и запечатката. Но предполагам, че ще се ползвам оригиналната. Да, това, което гледах е информативно по други видеа. Тая е по-хлабава. Докато тая е плътна от всякъде. Така че остава за резерва евентуално. Това ще го ползваме. Така. Като. Понеже няма някаква по-специфична грес. Ще попрепръскваме с бяла дрес на мотото. Да посмажем тук там е. Така. Едното живо. И другото живо. Като тук има значение кое живо в момента съм ги разменил. Но понеже това не е отпуснато, ще се опретарам от сам. Има си каналчета, да не се засичат. Има канал, че кое е от вътрешната страна, кое е от външната страна. Така, ето. Надявам да се вижда. Ето. Ето това е до тук. Ето това е до тук. Така, след като сме го нагласили това, ще го закачаме. Така. Подбирам си го малко. Сега. Отиваме на шибаната история. Сега трябва да си понавим жилата. И докато едното е по-лесният вариант, защото ето на свободно си го навиваме. Сега трябва да си обърнем на другата част, като трябва да внимаваме тези да не излизат тук от водачите. Така, навиваме си това. И си го докарваме до това положение. След което
Трябва да си набием почти следващото. Без тук малко съм го усукал. Мисля, че няма да голям проблем. Така. Това може да не е голям проблем, но вече това трябва да гледам да го поизправя. Защото да не гледам да излезе от водача после. Така, аз започвам на него. Сега, ако не виждате добре, това, което влиза в зачатката на мотора, тук е от горната страна. Сега. Next challenge. Навием и тази шитня. Че набихме само, че тук излезнахме от fucking shit, от запчатката. И сега какво се получава? Ако успеем да го задържим тук така и да изпълним малко живота, сам виждам, че има предвидено точно на тия колелца да се вкарва жилото. Като е тук има каналче, което да го хванем, да хванем живото, да подведем, не знам дали се вижда добре, е така да подведем живото и като направим хубав оборот, би трябвало да станат нещата. Само ще ме е много трудно и да ви го показвам, и да придържам, и да завивам. Така, за целта съм си взел и тия клещи. Ето виждате, тук на едната дука съм се захванал живото. Само че това живо трябваше да мине от само пак. И ето леко, леко, нежно, нежно. И the fuck is here? Here we go. Така. Да, все още не сме готови да си играем спокойно, защото ето тук се получи изместване. Така, влезна си вече в леглото. Сега тук малко ме пресня това живо, обаче то ще влезне и мотор ще го придържа, няма да слиза. Така. Добре, по принцип, дали може да се направим лек тест, да видим дали всичко се движи. Както е задвижено, трябва да придържаме тук да не излезнем, дали да дойдем пак в начална позиция, пак да се играем. Окей. Сега, това ще го остана така, ще се надявам да не се приеме едва ли. И тук посмазах, но ще трябва да посмажа и ето тук. Това е седяло, може би, или може би не. Защо не ми казахте да прегледам как е положението? Абе, се надявам, че не, така няма да стане. Може би е било така. Сега да видим. И така не е било. Let's go!
така е било. Но в момента това малко е така. Трябва да влезна тук с зарчатка. Айде да, влезнахме. И след това да се наместим мотора. Обръщаме. И се завиваме. Припежите. Окей, натягаме хубаво. Да сме сигурни, че няма хубаво. На ръка. Без динамометрични ключове. И тук още малко почистване. Значи това би трябвало да работи в момента, само че понеже е през мотора. Едва ли ще... Thank you.
Това е в общи линии. Готови сме. Пробвахме всичко. Слизаме, качваме се до края. Всичко е нормално. Смазахме малко механизмите. Понеже имам 2-3 щупени щипки, кората няма да я слагам в момента. Ще си върна изолацията обратно. И копчета. Поръчал съм щипките. Очаквам други ден да дойдат и ги сложа. Това от мен. Надявам се да бях полезен. Горе-долу се получиха нещата. Като за пръв път. Надявам се да нямам и втори път, но... Адано, но надали.